нов облик доби 3-километровия път към Ивановските скални църкви с тротуари, велоалеи и дори осветление, захранвано с соларни панели. Около 4 милиона лева държавни средства се влагат в дългочакания основен ремонт, какъвто не е правен от десетилетия. А тази забележителност наистина е емблематична за Русе. За тази промяна, но и за значението на един от най-посещаваните наистина туристически обекти в Русенско, разказва сега Роман Сушков. Привет от подножието на, може би, най-известния обект от Ивановските скални църкви, скалната църква Света Богородица, която е над нас. Това е мястото, където спират туристите. Поводът да сме тук е наистина ново ремонтиращия се път, абсолютно основно. Тротуари, велоалея, уширено платно до 6 метра и забележете навсякъде осветление, лето осветление с соларни панели. Нещо, което коренно променя нещата тук, така че ако сте идвали до преди 2-3 години, ще бъдете приятно изненадани, казвам го на хората, които живеят наблизо. Но това е само повода да говорим с Евгений Георгиев от Регионалния исторически музей, за да разберем защо е толкова важно това място и с какво е интересно. Здравейте, здравейте, господин Георгиев. Защо този обект е един от най-интересните на Регионалния исторически музей? Изключителен обект, паметник на ЮНЕСКО. Става въпрос за огромен скален манастир Лавра, посветен на свети Архангел Михаил, по-известен като Ивановски скални църкви. Манастирът е основан още първа половина на 13 век от забележителния средновековен български духовен, но и политически водач Свети Йоаким, който става и неговият първи игумен. И на един по-късен етап той спомага за връщането на България в лоното на Светото православие, защото тогава временно България е в уния с римския папа, но през 1235 година той става първият патриарх на възобновената в Търново легитимна българска патриарша. А манастирът е разположен от двете страни на река Русенски лом. Използвани са естествените карстови форми, дообработени и той постепенно се разпростира все повече и повече. По-голямата част от манастира е от дясната страна на реката, в местността Писмата. Именно там е пребивавал и Свети Йоаким. И на един по-късен етап, когато превършват естествените пещери, става прехвърлянето и от тази страна, където сме и ние сега, и където е църквата Света Богородица. Много е трудно да съберем тази информация в няколкото минути, с които разполагаме, но оценете и като гражданин, пък и като специалист, който от десетилетия проучва това място. Значението на този път, на това хубаво нещо, което видяхме? Това е паметника, в който са съхранени около 15 храма. В половината от тях има стенописи. Комнинов стил, палеологов стил. Имаме три ктиторски композиции. Това носи информация изключително много, не само за учените. Това дава възможност за унагледяване на нашата история, за развитието на изкуството. Изключително е мястото, трябва да се популяризира. Не случайно е паметник на ЮНЕСКО. Нека да кажем, че то е такъв не само защото има забележителни стенописи, но конкретно е посочено заради това, че тук има един специфичен културен пейзаж, в който човешкото присъствие изключително хармонично се вписва в околната среда. Благодаря. Дано този път да помогне да бъде по-посещавано това място. А ние откриваме тук случайно, ето, илюстрираме кемпер, който е от Испания. Двама възрастни испанци отидоха преди малко да разгледат мястото, което показва колко е важно, интересно и известно. Завършвам с един призив, не знам дали ще бъде чут, към онези, които обичат да цапат с прелове, да чупят, да рушат. Нека да се самоопровергаем ние като българи, че не сме такива вандали. Нека да пазим това място чисто, променено, осветено и много хубаво, за да бъде то достъпно и все по-интересно и все по-посещавано. Това е гордост за нашия регион, Русенския. Така е, наистина Ивановските скални църкви са забележителни и вслушайте се в този от сърце призив на Роман Сушков. Знам това, че идва от сърце, защото той е сърца човек. И независимо дали живеете в този район, където и да живеете, вслушайте се в него и не дейте да цапате. Не дейте да рушите това, което е около вас и това, което някой друг е създал.